конкретно, те бягат от корумпирани и социалистически, и несоциалистически режими. Те са видяли какво представлява това нещо. Те бягат също от контрола, който картелите имат в техните страни. И когато отидат в САЩ, не е малка част от тях, които не са обвързани с картелите и с Демократическата партия в някаква форма, всъщност те са по-консервативни от средния американец. Избягалите от Куба също така, са доста консервативни. Така че не е всъщност тази политика на демократите да внасят кой да е от третия свят с идеята, че тези хора ще са благодарни и ще гласуват за тях, не работи винаги както те са предвиждали. Факт е, че САЩ в миналото са имали много целева имиграционна политика. Те дълги години са внасяли имигранти от Европа, от определени държави. В един момент при Кенеди, ако не се лъжа, тази политика се променя и започва да внасят повече от Азия, от Южна Америка. Тоест, на теория тази политика би могла пак да се промени,